Когато за пръв път страхливо аз в класната стая надникнах, тъй ласкаво, че ми погали, че в същия миг ти обикнах. Микайла е уникално, прекрасно дете. Не съм си представила, че в едно малко момиченце може да се крие толкова сила, толкова упоритост, толкова старание. 8 по 1. 8! 7 по 6. 4-4! Микайла ни се отблагодарява всеки Божи ден. Откакто е проговорила, тя проговори доста от малка. Като всяка нощ, тя ни казва: обичам ви, благодаря за всичко. Така че от това по-хубаво просто няма. Преди 8 години се роди Микайла съвсем неочаквано с синдром на Даун. За нас това беше много голям шок, защото ние бяхме направили абсолютно всички необходими допълнителни изследвания, които показваха, че няма абсолютно никакъв риск за каквото и да било друго състояние. Тогава, естествено, това беше голям шок за мен, както и за всичките, които аз реших да споделя веднага с семейството. Още по телефона ѝ казах да не се притеснява и че когато отида при нея, тогава ще говорим, да не слуша лекарите. Те ни казаха, че живота ни ще бъде ад, че дъщеря ни няма да се развива, че най-вероятно ще умре до първата или втората година. По-добре да я изоставим. Но как ще изоставим? Как става? Не чисто. Много те обичам. За мен, честно казано, е пълен абсурд. И когато отидах в болницата при Силви, тя беше изключително разтревожна и аз трябваше тогава да съм силният човек, който да успокои. Той беше този, който ни каза, че от нас зависи как ще продължим живота ни и това наистина още в болницата, защото не получихме подкрепа от лекарите и от екипа. Ние дори не сме се замислили какво да правим. А за нас беше ясно, че това е нашето дете, то е такова каквото и да е. Ще си го обичаме и ще си го отглеждаме с много любов. Да, тя е различна, но кой от нас не е? Всички сме различни в крайна сметка. Така, аз нещо за ядене ли съм? Не. Не. Аз предмет ли съм? Не. Да. Ти ме лъжиш? Не. Хората, които ни помогнаха всъщност и което наистина беше късмет, това са Карин Дом. Карин Дом са фондация, която подкрепя семействата и децата със специални потребности. И всъщност дойде психолог в болницата, който ни каза това, от което имахме нужда, но това вече беше на третия ден. Много голямо спрашваш! Май ще ходи бос. Решаваща е ролята на Крис в нашето семейство. Много я подкрепя, изключително много. Те заедно си играят, учат и това много ни радва. Борбите са постоянни. Още от самото раждане, знаейки какво е отношението в България към хората с синдром на Даун, а именно, че първо няма достатъчно информация или информацията, която е доста негативна. Самите хора, дори без да искат, са негативно настроени към това. И аз даже това и казах в самото начало, че ще направим така, че нещата в България се променят. Това го казах още първия ден, в който Микайла се роди. Тя наистина е свикнала с много голямо натоварване, още откакто беше на 16 дни, ние започнахме с работа с нея. И тя е свикнала, че ние ежедневно имаме някакви очаквания от нея, да може да се справя. Тя много се старае, изключително борбена е, най-вече много любвеобилна. Много я обичаш. Когато тя се роди, аз много се радвах. Имам си сестра! Първото нещо, което направихме, беше да създадем първият ни видеоклип, в който Крис беше на 4 години, а Микайла на около година и половина. Сестра ми е с синдром на Даун. И това ли ми пречи? Споделяйки този видеоклип, много хора се отвориха към нас, много хора видяха, че това няма нищо страшно и дори ни подадаха ръка и казаха: продължавайте нататък, правете това, защото в България има нужда да се чуе точно това.
Ние всъщност стартирахме фондация Живот със синдром на Даун точно с тази основна идея – да променяме негативни нагласи и предразсъдъци, да запознаваме обществото с синдрома на Даун, да му покажем една друга страна, тази, която не я пишеше допреди това в интернет или в учебниците по биология, а именно, че децата с синдром на Даун могат да се развиват, могат да бъдат щастливи, могат да постигат резултати, които наистина никой не очаква. Първа! Освен, че показваме Микаела, ние разказваме и за много други деца с синдром на Даун. Имаме летни лагери, които Фондация Живот със синдром на Даун организира, които са напълно безплатни за децата и семействата. От 2018 година подкрепяме 52 деца с синдром на Даун от 4 града в България, напълно безплатно, като участват в наши проекти по адаптирано плуване, музикотерапия, арт-занимания и физиотерапия.